Глава 14. Андрю. Клетва Юрид. Даване на клетва от даден човек ще говори истината и само истината. Заклевате ли се да кажете истината, цялата истина и нищо друго, освен истината, и Бог да ви е на помощ? Ме попита съдията няколко сутрини по-късно. Не казах нищо, внезапното заминаване на Обри беше все още прясно в ума ми. Господин Хамилтън, зададох ви въпрос, укори ме съдията. Извинявам се, казах. Заклевам се да говоря истината, цялата истина и нищо друго, освен истината и Бог да ми е на помощ. Можем да продължим. Адвокатът на защитата се изправи и прочисти гърло. Господин Хамилтън, преди законното ви име е било Лиам Хендерсън, така ли е? Да. Бихте ли разказали на съда откъде познавате клиента ми, Кевин Харт? Някога бяхме партньори в Хендерсън и Харт. Партньори и най-добри приятели, така ли е? Погледнах към безизразния Кевин. Беше облечен с сив костюм, все още не способен да си избере подходяща вратовръзка. Да, казах на адвоката. Някога. Вярно ли е, че сте имали кавга с клиента ми в някакъв бар преди 6 години и половина? Дефинирайте кавга. Той взе някакъв лист, хартия. Влязохте ли в бара и ударихте ли го? Оставяйки го с счупена челюст и фрактура на гръдния кош. Той чукаше жена ми. Съдебните заседатели ахнаха и съдията удари с чукчето си. Господин Хамилтън. Заговори съдията строго. Този вид език не е позволен в моя съд. Моля, отговорете на въпроса. Да, казах. Да, нараних господин Харт. Тежко. Подобно на начина, по който сте наранили съпругата си? Възразявам. Прокурорът се изправи. Спекулации, ваша чест. Приема се. Добре. Адвокатът на защитата вдигна ръце в знак, че се предава. Вярно ли е, че обвинявате господин Харт за разпадането на бившата ви фирма? Ясно е, че Министерството на правосъдието го прави, тъй като той е подсъдимият в този процес. Господин Хамилтън. Да. Стиснах зъби. Да, обвинявам го за разпадането на бившата ни фирма. Вярно ли е, че го обвинявате и за злополучната смърт на дъщеря ви? Ваша чест. Прокурорът ми хвърли съчувствен поглед. Това са догадки. Отхвърля се. Отговорете на въпроса, господин Хамилтън. Отместих погледа си от Кевин и стиснах юмруци. Да. Дъщеря ви е починала през седмиците, довели до пълния срив на фирмата ви, и в рамките на тези няколко седмици сте успели сериозно да нараните партньора си, да пребиете жена си. Не съм пребивал жена си. Тя си го измисли. Направили ли сте изобщо някакви шибани проучвания? Съдията удари с чукчето си, но аз продължих да говоря. Не съм сигурен кой колеше бил достатъчно тъп, за да ви даде диплома по право, но делото между мен и жена ми беше приключено преди години, тъй като тя излъга за прекалено много неща пред съдебните заседатели. И тъй като тя беше изпратена в затвора, а от мен бяха свалени всички обвинения, не можете да използвате това като шибано обстоятелство. Така че преди да ми зададете още един глупав въпрос и да се опитате да очерните характера ми, не забравяйте, че в този процес е заложено препитанието на клиента ви, а не моето. Съдията изпусна дълбока въздишка, но не каза нищо повече. Просто даде знак на защитата да продължи. Вярно ли е, че по време на партньорството ви жена ви е отговаряла за всички парични сделки на фирмата? Бивша жена. И да. И никога не сте си и помисляли да проверите къде е депозирала повечето средства. Имам диплома по право, не по счетоводство. И никога не сте си и помисляли, че е малко подозрително на месец фирмата ви да изкарва 7 цифрени суми? Не. Въздъхнах, мислейки си за отминалите дни и клиенти. Всеки, с когото си имахме работа, за месец спечелеше повече, отколкото аз щях да спечеля за цял живот, и никога не съм си и помислил да проверя месечните печалби, които Ава декларираше. Вярвах и. Може ли да се каже, че краха на фирмата ви се дължи на финансовите манипулации на жена ви? Отново стиснах зъби. Да. Интересно. Той взе лист, хартия и попита съдията дали може да ме доближи. Може ли да прочетете това на съда, моля? Предпочитам да не го правя, казах. Предпочитате да не го правите. Той се засмя. Господин Хамилтън, вие самия сте адвокат и със сигурност знаете, че ще бъдете обвинен в неуважение за отказа ви да прочетете доказателства, които са разрешени от съдията.
Прочетете ги, господин Хамилтън, настоя съдията. Ти си шибана лъшкиня, Ава, прочетох собствените си думи. Изчукала си толкова много мъже зад гърба ми, че им изгубих бройката. Що се отнася до мен, смятам, че заслужаваш да изгниеш зад решетките. Може би тогава претоварената ти путка ще си получи така необходимата почивка. Една от жените в ложата на съдебните заседатели покри устата си с ръка, но аз продължих да чета. Благодаря ти за откровението, че пенисът ми никога не е бил на висота и че след всичките тези години брак никога не си била задоволена. След като с Кевин не само успяхте да ми отнемете фирмата, но също така съсипахте единственото нещо, заради което си струваше да живея, приеми това писмо като с Богом. Погледнах нагоре към защитата. Може ли да прочетете и онова, което сте написали след послеписа? Извъртях очи. След като ще прекараш следващите 15 години само около жени, ти предлагам да пробваш някоя друга путка. Вкусът е превъзходен. Възразявам, ваша чест. Прокурорът се изправи. Не виждам как този документ е от значение за случая. Защитата се опита да представи писмото и по време на откриването, но не успя. Приема се. Задраскайте това. Съдията погледна към часовника си и после се изправи. Закривам съда за обяд. Показанията ще продължат този следобед. Докато журито и останалите присъстващи напускаха залата, аз останах на мястото си. Нямаше къде другаде да отида. Не знаех, че ще намеси и дъщеря ви. Толкова съжалявам. Прокурорът ми се усмихна. Ще отклоня темата, щом отново дойде неговия ред. С партньора ви е свършено и сега просто се опитва да очерни репутацията ви, така че да може да стане поне малко симпатичен на съдебните заседатели. Наясно сте, че аз съм адвокат, нали? Слязох от свидетелската скамейка. Много добре знам какво се опитва да направи. Излязох навън под силния снеговалеж, поглеждайки нагоре към небето. Имах намерение да напусна съда и да рискувам, но част от мен искаше да помогне за подпечатването на сделката за съдбата на Кевин. Заслужаваше онова, което щеше да получи, заради всичките си лъжи, предателството и болката. Някой ме потупа по рамото отзад. Имаш ли минута? Попита познат глас. Кевин. Не. Реших. Той въздъхна. Каквото и да се случи в края на това дело. Не ме ли чу какво ти казах? Обърнах се с лице към него, изненаден от това колко изпит изглеждаше отблизо. Времето не се бе смилило над него. Съжалявам за всичко, на което те подложихме, Сава, каза той искрено. Парите и клиентите идваха толкова бързо, а ние бяхме толкова млади. Млади. Да, кимна той. Млади и глупави, нали знаеш? Бяхме. Дяволски тъпи. Стиснах зъби. Но това беше повече от глупост, Кевин. Беше алчност. И когато вестниците започнаха да събират две и две, когато клиентите започнаха да настояват за отговори, и двамата се извърнахте от мен. Обвинихте ме. Ти попълни молба за попечителство на Дема, знаейки дяволски добре, че не я искаш. Просто искаше да ме нараниш, тъй като беше биологичният ти баща. Лиан. И го направи. Вече можех да призная честно, веднъж и завинаги. Настина го направи, мамка му. Само ако можех да върна времето назад. Не можеш, отрязах го. Но можеш да ми кажеш едно нещо. Какво? Нощта, в която разби живота ми. Е, не онази първата нощ, а другата. Беше ли пиян? Какво значение има сега? Беше ли шибано пиян онази нощ? Изгледах го и той въздъхна, гледайки надолу към земята. Да. Благодаря ти, че най-накрая беше честен, присмях се. Сега ще спя дори по-спокойно, след като знам, че ще се присъединиш към Ава зад решетките. Ава е отново в затвора. Изглеждаше наранен и разочарован. За още 9 години. Усмихнах се, но усмивката ми се стопи. 6 години повече, отколкото Ема живя. Не му дадох шанс да отговори. Сърцето ми отново се сви при мисълта за Ема и представата за цялата болка, която вероятно е усетила в последния си ден, така че затворих очи, опитвайки се да пропъдя болезнените спомени. Глава 15. Лиан Хендерсън. Оправдано съмнение юрид. Несигурност в моралната вина на подсъдимия. Преди 6 години. Животът в Нью-Йорк никога не е бил скучен. Всеки ден имаше нещо ново за откриване, нещо, което не бях виждал преди.
Въпреки че продължавах да работя здраво, за да спечеля един от най-големите и все още не съобщени случаи в щата, все още не бях преоткрил себе си, лично и професионално. Осъзнавах, че националната популярност винаги ще ме съпътства, но нямах нищо против, стига да бъдех недооценяван, вместо надценяван. Пуснах книгата Сесете на масичката за кафе, когато някой почука на вратата. Звукът беше познат и дразнещ, точно онзи, който само най-добрият ми приятел Кевин можеше да произведе. Нали знаеш, че не можеш да продължаваш да идваш в средата на... Млъкнах, когато осъзнах, че не беше Кевин. Бяха мъж и жена, облечени в сиви костюми. Вие ли сте Лиам Андрю Хендерсън? Попита жената. Кой пита? Вие ли сте Лиам Андрю Хендерсън? Заговори мъжът строго. Зависи от това кой иска да знае. И двамата премигнаха. Да, казах. Аз съм Лиам Хендерсън. Документите ви бяха доставени. Жената подхвърли дебел, син плик в ръката ми и това беше десетият път за тази седмица. Това някаква шега ли е? Да не би Нью Йорк Таймс отново да се опитва да се издигне на мой гръб? Те се спогледаха объркано. Просто си върших работата, казах. Ако искат да продължат с дребнавостта си, като отказват да отпечатат моя снимка върху вестниците си, добре. Съгласен съм, наистина. Но всеки ден в продължение на седмица и половина да ми връчват документи на шега. Комисията по ценните книжа и борсите не си прави шеги, каза жената, преди и двамата да се отдалечат. Затворих вратата и незабавно се обадих на Кевин. Дано е нещо спешно, отговори той. Знаеш ли колко е часа? Вбесили ли сме някого напоследък? Разбира се. Защо? Току-що ми доставиха писмо от Комисията по ценните книжа и борсите. Отново. Изобщо отварял ли си някое от тях? Попита той. Две. Отидох до масичката за кафе и издърпах едно чекмедже. Става въпрос за клиент на име Фъргюсън, който твърди, че не сме оправдали парите му с работата си. Съди ни за 5 милиона и се е свързал и с други наши клиенти. Имаме ли изобщо клиент на име Фъргюсън? Имаме трима клиенти с името Фъргюсън. Вбесили ли сме някого от тях? Не и доколкото знам, звучеше загрижен. Сигурен съм, че първо биха се свързали с нас, преди да подадат обвинения, не мислиш ли? Сигурен ли си, че Нью Йорк Таймс не си прави отново шега с теб? Това е десетото писмо, което получаваш. Това беше първото нещо, което ги попитах тази вечер. Казаха, че не са те. И двамата останахме мълчаливи в продължение на няколко секунди. Те са. Засмяхме се в унисон. Съжалявам, че ти се обадих в този късен час. Прибрах плика в чекмеджето при всички останали. Ще се чуем по-късно. Затворих. Татко. Ема влезе в хола, търкайки очите си, докато се приближаваше към мен. Мога ли да отида да играя? Три сутринта е, Ема, поклатих глава. Как мислиш? Искам да играя. Тя се усмихна, поглеждайки ме с онзи поглед, който ме правеше неспособен да й откажа. Усмихнах се и я целунах по челото, мислейки къде бихме могли да отидем в този час. За Сентрал парк и дума не можеше да става, както и за всеки останал парк, всъщност. Имаше един денонощен магазин за понички наблизо, в който можехме да отидем, или... Кевин беше построил специална стая за игри за нея в офиса, която беше два пъти по-голяма от неговата. Казваше, че това ще ми попречи да използвам трябва да проверя Ема като извинение, когато работим по някой важен случай. Знам къде можем да отидем. Вдигнах я и я отнесох в стаята й, помагайки и да обуе любимите си обувки, чифт ботушки за дъжд, които носеше всеки ден, дори и когато не валеше. Добре, а сега седни на дивана и ме изчакай, докато се облека, и след това тръгваме, става ли? Тя се втурна навън от стаята си, без да каже нищо. Настина трябваше да намеря начин да предотвратя тези среднощни събуждания, и то веднага, но една част от мен ги харесваше. Това беше специалното ни време заедно. Облякох един суитчър и изпратих един бърз имейл на жена ми. Тема, Ема, ще изведа Ема да играе. Все още ли си в кафенето? Обичам те. Лиан, Тема, отговор, Ема, какво ще направиш, когато ти поиска пони? Да, все още съм тук. Данъчния сезон ще ме убие. Искаш ли да ти донеса една чаша на връщане? Лате. Обичам те повече. Ава, Тема, отговор, отговор, Ема, нищо. Просто ще й купя пони. Не, благодаря ти.
Знаеш, че мразя кафето. Невъзможно. Обичам те повече, отколкото някога ще узнаеш. Лиан, готова съм. Готова съм. Ема се втурна в стаята ми, събаряйки една купчина с папки. Готова съм. Смеейки се, прибрах телефона в джоба ми и започнах да събирам папките, спирайки, когато видях подписа си. Беше подправен. Объркан, прегледах и останалите документи, забелязвайки същото и в тях. Какво беше това? Да тръгваме, татко. Ема подръпна панталоните ми. Пъхнах една от папките под ръка и я улових за ръка. Днес след обед ще трябва да спиш поне 5 часа. Нали знаеш? Не обичам да спя. Разбира се, че не обичаш. Изведох я от апартамента ни и я поведох към колата. Както обикновено, Ава беше пъхнала бележка под чистачките. Скъпи съпруже, обичам те толкова много и ме боли да гледам как някой с толкова пари и статус като твоя кара кола като тази. Знам, че си скромен, а най-скъпият костюм, който притежаваш, вероятно не струва повече от 80 долара, но хайде де. Трябва да живееш, Лиан. Следващата седмица ще те заведа да ти купим нова кола и не приемам не за отговор. Ава, пе, благодаря ти за розите, които ми изпрати вчера. Взех ти нещо специално и го оставих на бюрото в офиса ти. Усмихнах се и закопчах коланите на столчето на Ема, предавайки се, когато тя поиска да слуша любимата си песен отново и отново, докато пътувахме към фирмата. Елегантният дизайн на сградата все още спираше дъха на хората, когато я видяха за първи път. Това беше единственото нещо, за което не жалих пари при построяването му. Уверих се, че прозрачните златни панели са произведения на изкуството, че статуите са правилно разположени върху мраморните первази и че каменните надписи над входа, Хендерсън и Харт, биват полирани всяка седмица. И като гигантско майната викам правителството за това, че бяха погребали първият ми случай, случаят, който трябваше да издигне името ми и да ме постави върху билбордовете в цялата страна, построих офиса точно срещу тяхната служба за сигурност. Паркирах на едно от запазените места в паркинга и погледнах в огледалото за обратно виждане към Ема, която беше заспала дълбоко. Така си и знаех. Излязох от колата и я пренесох вътре. Бях сигурен, че скоро щеше да се събуди. Добро утро, господин Хендерсън, поздрави ме една от стажантките, когато влязох вътре. Добро утро, Лаура, отвърнах. Да не би да съм в друг часови пояс. Защо всички събудни работят в този час? Тя се изчерви. Сега е данъчният сезон. Непрекъснато го чувам. Качих се в асансьора. Ще се видим по-късно. Ема се завъртя в ръцете ми, мърморейки, но не се събуди. Когато позлатените врати на асансьора се отвориха, преминах през масивите стъклени врати и се отправих към полузавършената стая за игри на Ема. Внимателно я положих върху голямото розово легло и я завих, прошепвайки обичам те, преди да изгася светлините. Седнах в ъгъла и извадих папката, която носех под мишница, прочитайки онова, което изглежда бяха подписани постъпления и извлечения от банкови сметки. Неща, за които не си спомням да съм молил да бъдат извършени. Извадих телефона си, за да пиша на Ава и да я попитам дали това не беше още някоя сложна шега, нещо, което беше способна да извърши, но тогава чух гласа й. Мамка му. Извика тя. Скочих и се отправих към мястото, откъдето бяха дошли виковете, спирайки веднага, щом дочух друг познат глас. Мамка му, усещам те толкова добре. Ах! Стенеше Ава. Просто ме чукай. Чукай ме силно. Замръзнах на мястото си, неспособен да направя нито крачка повече. Не исках да повярвам, че друг мъж, Кевин, чукаше жена ми, нито че тя ми изневеряваше. Не можех да повярвам. Вярвах и прекалено много. Но след като тя изкрещя още няколко пъти, същите викове, които надаваше, когато правеше секси с мен, разбрах, че е истина. Винаги ли правите бизнес по този начин, госпожо Хендерсън? Попита Кевин и се засмя. Сериозно ли ще ме наречеш така, след като току-що сме се изчукали? Простена тя. Можем ли сега да се върнем към работата си? Това е третото ни прекъсване за тази вечер, а наистина искам да свърша поне малко работа. Добре, добре. Прошумоля хартия, отвориха се прозорци, но аз останах замръзнал на мястото си, все още невярващ. Мозъкът ми започна да възприема онова, което се случваше, едва когато погледнах през открехнатата врата.
Какво ще правим с шибания Фъргюсън? Попита Кевин. Шибаният Фъргюсън. Така ли го наричаме вече? О, вярно. Ето ти по-добро име. 5 до 10 години за мен. 15 години за теб. Мислех си за 20. 20. Той удари по масата. Да не си изгубила шибания ум. 20 години? Да не би да предлагаш просто да се предадем? Не. Каза тя. Само Лиам? Какво? Звучеше потресен. Да не би да се шегуваш. Виждаш ли ме да се смея? Мълчание. Ава, виж. Той въздъхна. Лиам ми е като брат. Казва мъжа, който в момента чука жена му. Какъв брат си само? Това е грешка. Би било грешка, ако беше само веднъж, каза тя, палейки цигара. Веднъж на ден през последните няколко години не ми изглежда като грешка. Съжалявам. Сърцето ми се сви. Беше грешка, ава. Изглеждаше нерешителен. Така или иначе тази вечер щеше да бъде последния път. Не мога да продължа да му го причинявам. Не искам да спираме. Тя се приближи до прозореца и въздъхна. Не мога. Какво? Той вече не ми дава онова, от което се нуждая. Ще трябва да намериш начин, по който може. И може би сега е най-добрият момент да започнеш, имайки предвид, че може би ще се нуждаеш от него като адвокат. Тя се обърна, обляна в сълзи. Наистина ли това е за последен път? Първият път трябваше да е последен. Той се приближи и започна да масажира раменете й. Май си склонна да забравиш, че просто ме използваше. Не съм. Тя сподави едно ридание. Не съм те използвала. Да, правеше го. Той целуна устните й. Но всичко е наред. Мислиш ли, че съм ужасен човек? Не. Обещаваш ли? Кевин кимна, улавяйки лицето и в ръцете си. Ти искаше дете, а той не можеше да ти го даде. По естествен начин. Напълно разбираемо е. Сподавих едно ахване. Лиам не може да ме чука като теб. Прошепна тя. Престани, Ава. Той я целуна по бузата. Престани. Не исках да слушам повече. Не можех да го понеса. Принудих се да се отдалеча, докато двамата се целуваха и прегръщаха, напълно потопили се в свой собствен свят. Светнах лампите в кабинета ми и забелязах светло-синята кутия върху бюрото ми. Бележката върху нея гласеше: До, любовта на живота ми. От, твоята първа и единствена любов. Когато разкъсах опаковката и погледнах вътре, сърцето ми отново се сви. Нов комплект копчета за рукавели, които вероятно струваха повече от всичките ми костюми, взети заедно. Инициалите ми бяха гравирани върху тях и бяха оградени от цитат от любимия ми автор: Не бъди прекалено морален. Така само ще живееш в заблуда. Целта е над морала. Хенри Дейвид Торо. Въздъхнах. Беше премахнала последната част от цитата: Бъди не просто добър, а добър в нещо. Извадих телефона ми и изпратих имейл. Тема: кафе. Мисля, че бих изпил едно кафе. Все още ли си в кафенето? Лиам: Тема. Отговор: кафе. Да. Най-вероятно ще остана цяла нощ. Какво кафе искаш? Ава: Тема. Отговор: отговор: кафе. Каквото решиш, че е най-добро за човек, който ще пие кафе за пръв път. Говорила ли си с Кевин днес? Лиам: Тема. Отговор: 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 кафе. Изобщо. Напоследък е по-странен, отколкото обикновено. Наистина трябва да му намерим приятелка. А ти? Ава: Не отговорих. Напуснах кабинета ми и отидох в стаята за игри на Ема, наблюдавайки я, докато тя спи спокойно. Исках да я събудя, да я накарам да ме погледне, за да мога да огледам чертите на лицето й, така че да се уверя, че наистина е на Кевин, но не можех. Беше моя, биологичен баща или не. Изнесох я от фирмата и тръгнах към вкъщи. Веднага след като я оставих в леглото, седнах на масата за кафе и отворих плика, който бях получил няколко часа по-рано. Беше стандартна призовка, настояваща да се явя в съда, но обвиненията, изброени вътре, не свършваха само на първата страница. Нито дори на втората. Беше манифест от 10 страници на глупости, които никога не бих извършил. Подкупи, данъчни измами, измами по пощата, телефонни измами, всякакви шибани измами. Какво, по дяволите, беше това? Разглеждах документите няколко часа, а мисълта ми препускаше. И все пак, умът ми не можеше напълно да възприеме всичко, тъй като не спирах да мисля за Кевин Ява. Как ме беше излъгала? Как беше излъгала и него?
И сега това. В 5 часа сутринта вратата се отвори и Ава постави чаша с горещо кафе пред мен. Трябва да поговорим, каза тя. Не отвърнах нищо. Просто затворих всички папки и я погледнах. Току-що получих доставка от комисията по ценните книжа. Тя започна да крачи напред-назад. Под доставка имам предвид легитимни документи. Дойдоха в фирмата и... Мислех, че си в кафенето. Бях. Тя преглътна. След като ти взех кафе, се отбих до фирмата, за да взема някои неща. Имаше ли някой с теб? Разбира се, че не, подигра се тя. Виж колко е часът. Както и да е. Вече не чувах какво казваше. Виждах как устните й се движеха, издавайки звуци, но лъжите, които току-що ми беше наговорила, блокираха всичко останало. Защо ми изневеряваш? Изтърсих, внезапно раздразнен от сълзите, които закапаха по лицето й. Тя си поедах и ме огледа отгоре додолу. Лиан, току-що получих доставка от комисията по ценните книжа. Сериозно ли ме обвиняваш в изневяра точно в този сега? Не те обвинявам. Да те обвиня би означавало, че има шанс да си невинна. Защо? Ми, изневеряваш? Тя се заигра с скъпоценните камъни на огърлицата си, след което започна да си наника песента на Синатра Нью-Йорк, Нью-Йорк. Не ме карай да те питам отново, Ава, казах. Знам, че се чукаш с Кевин. Очите и най-накрая срещнаха моите. Добре. Да, да, чукам го. И сега какво? В очите й се образуваха сълзи. Не исках това да се случи. Никога не съм мислила, че ще пресека линията точно с него от всички. Каза ми, че Ема е била изненада, каза аз. И че не искаш да имаме деца, докато не навършиш 30. Тя пребледня. Тази вечер си бил в офиса, нали? Бях. Мълчание. И така, казах, мислено събирайки парчетата от пъзела. Или си излагала него, че не мога да ти направя бебе, защото последният път, когато проверих, точно преди изненадващото зачеване на Ема, ти ме караше да си слагам презервативи и изобщо не сме опитвали да имаме шибано бебе. Или лъжеше мен, и просто си искала да изчукаш най-добрия ми приятел поради скрит мотив, който си запазила за по-късно. Е, кое от двете? Все още те обичам, Лиан, но просто. Кое от двете? Тя не каза нищо, просто стоеше там с стичащи се по лицето и сълзи. Вдигнах една от папките, които четях, преди тя да се появи. Тази вечер преглеждах тези. Отначало си помислих, че са стандартни поръчки за офиса и други подобни, които си подписала заради мен, докато ме нямаше или бях твърде заед. Откъде ги намери? Но се оказа, продължих, игнорирайки въпроса й, че всичко това са шибани услуги от съдии и служители, а аз не си спомням да съм молил за тях. Никога. Лиан? Има ли изобщо човек в града, когато да не си изчукала в замяна на някаква услуга? Тя изглеждаше така, сякаш наистина се замисля над това. Изпращам ти цветя всеки ден, всеки шибан ден. Пристъпих напред. Всеки ден ти казвам, че те обичам и че ме допълваш. Всеки ден. И получавам това в замяна. Разбирам как се чувстваш, Лиан, но... Не, изобщо не разбираш. Стиснах юмруци. Никога дори не съм си и помислил да се сприятеля с някоя жена. Уверявах се, че всяка разбира, че съм напълно недостъпен и че никоя няма никакъв шибан шанс. Изневерих ти, но за облаги в твоя полза, Лиан. Направих го за теб. Какво, мамицата му? Бях чувал достатъчно глупости през живота си, но нейните официално бяха черешката на тортата. Как мислиш, че спечели делото Латрел? Тя избърса сълзите си и присви очи към мен. Да не мислиш, че си го направил благодарение на ораторството си и чара си? Да не би да имаш психично разстройство, за което си забравила да ми кажеш? Изчуках съдията 3 дни преди да произнесе присъдата. Щеше да загубиш. А ако беше изгубил този случай, никой от настоящите ни клиенти нямаше да позволи на фирмата ни да управлява сметките им. Нашата фирма. Да не мислиш, че си я създал сам? Тя се засмя. Лиан Хендерсън, мекошав, лоялен и прекалено добър за негово собствено шибано добро. Моля те, трябваше да се намесвам във всеки договор, който изпращаше, и да променям половината от условията. Ако бях оставила фирмата само в твои ръце, то сега тя нямаше да бъде нищо повече от една мечта.
Трябва да си ми благодарен, защото нямаш представа колко много работа съм свършила, за да те поставя там, където си в момента. Никога не си водила нито един шибен случай. Не, но изчуках доста влиятелни хора, за да се уверя, че ти няма да изгубиш нито един. Никога не съм губил, защото съм дяволски добър адвокат. Аз съм дяволски добра в чукането. Тя повдигна рамене. Разбира се, собственият ми съпруг беше толкова зает тази година, че едва ли има представа за това. Обвиняваш мен за това, че си развявала путката си наляво и надясно. Шокирана съм, че дори знаеш какво означава думата путка, просъска тя. Всяка вечер лежахме в леглото един до друг и ти никога не пожела да ме чукаш. Ти винаги казваше, че си уморена. Или и това е било лъжа? Бях уморена единствено от това да те чукам. Тя мина покрай мен и затвори вратата на стаята на Ема. Какво ще правиш сега, а? Ще се разведеш с мен? Това сериозен въпрос ли е? Да. Тя се подсмихна, а някой почука на вратата. И двамата стояхме и не помръдвахме и след няколко мига се почука отново. Аз ще отворя, предупредих. Ти оставаш тук. Отидох до вратата и я отворих, очаквайки да видя Кевин, за да мога да му размажа физиономията, но беше някаква костюмирана жена. Млада блондинка. Ти, хе-ме-ме. Тя се изчерви. Вие сте. Получихте си го. Прошепна някой силно иззад дъгъла. Кажи му, че ще ги получи. Стажантка си в Нью Йорк Таймс, нали? Извъртях очи. Тя кимна, но после добави. Шефът ми казва, че можете да вървите на майната си и въпреки, че никога няма да отпечатаме ваша снимка, ще се уверим всеки да разбере, че утре започва сриването на фирмата ви с земята. Тя ми подаде копие на статията от утрешния вестник. Той казва, че е ваш ред да ви застигне кармата. Затръшнах вратата в лицето й. Мисля, че сериозно трябва да прецениш опциите си, преди да действаш. Ава стоеше зад мен, държейки спящата Ема. Това заплаха ли е? Обещание. Повдигнах вежди. И какви точно са предложените условия? Ако ми помогнеш да откачим комисията по ценните книжа от гърба на фирмата, и двамата можем да избегнем лежането в затвора. Няма да лежа в никакъв шибен затвор. Не съм направил нищо лошо. И ако си мислиш, че няма да бъда първият, който ще помогне на държавата да затвори задника ти, то жестоко се лъжеш. Ау! Тя се нацупи. Виж се само. Опитваш се да звучиш като истински мъж, но изобщо не ти се получава. Да ти го начукам, Ава. Никакъв шанс. Тя присви очи към мен. Нека ти го кажа по друг начин. Знам, че си господин адвокат на годината и че никога не би излъгал на драго сърце, защото имаш съвест и така нататък. Но ако не ми помогнеш или откажеш да кажеш на следователите, че и ти имаш някаква вина за случилото се, че всички изиграхме някаква малка роля в това, то тогава ще подам молба за пълно попечителство на Дема. Давай. Никой съдия със здрав разум няма да ти даде пълно попечителство. Тя се засмя. Ето защо хората се чукат, за да получат онова, което искат, скъпи. В такива моменти можеш да си послужиш с това. Освен това ти дори не си биологичният ти баща. Тя целуна Ема по челото. Да не би да си пропуснал тази част, докато си ни гледал как се чукаме или си бил твърде зает да забележиш. Не получих шанс да й отговоря. Не се ебавай с мен, Лиън, просъска тя. Нямаш представа колко далеч съм готова да отида, за да не вляза в затвора. Въпреки, че заслужаваш да отидеш там. Грабнах Ема от нея, карайки я да се раздвижи. Присвоявала си парите на клиентите ни, използвайки името ми. И за какво? Обществено положение. Нещо, което никога няма да разбереш. Нещо, от което няма да имаш нужда, контрирах. Всички зад решетките споделят едно и също ниво на популярност. Тя извъртя очи. Ще ти дам няколко дни, за да дойдеш на себе си. Или какво? Не искаш да знаеш отговора на този въпрос. Ава излезе, затръшвайки вратата след себе си, събуждайки Ема. Тя ме погледна със светлите си сини очи, усмихвайки се. Може ли да отида да си играя? Кимнах, неспособен дори да говоря. Изведох я на терасата, без дори да си взема чадър. Оставих я на земята и помогнах да си облече палтото, опитвайки се да не мисля за коза, който Ава криеше в рукава си.
Ема наклони глава назад и започна да поглъща дъждовните капки, след което се измъкна от прегръдката ми и започна да тича в кръг. В далечината прозвуча силен гръм, и сякаш предчувствайки какво бях на път да кажа, тя ме погледна с широка усмивка и каза: «Още 5 минути». Нью Йорк Таймс изобщо не изгуби време и отпечата историята. Е, историите. Хендерсън и Харт, уважавана адвокатска фирма, въвлечена в скандал. Харт изразява съгласие да сътрудничи срещу Хендерсън след брутално сбиване в бар. Хендерсън разпитан и арестуван по обвинение за домашно насилие над съпругата си. Единствената история, която не беше спомената, беше загубата на родителските ми правата на Дема. И това, че трябваше да я предам на Кевин. Бях оправдан по всички обвинения, пред които се изправих, но имайки предвид, че бях смазал главата на Кевин, а Ава твърдеше, че съм пребивал и нея по същия начин, не остави на съдията друг избор, освен да даде попечителството на нейния предполагаем любящ и биологичен баща по искане на майката. Мислех, че ще е само за седмица или две, месец най-много, но тъй като обвиненията се трупаха, а делата се влачеха по съдилищата с скоростта на охлюв, и така месец след месец. За да направят нещата още по-лоши, Кевин и Ава нарочно водеха Ема на места, които знаеха, че посещавам често, любимото ми място в Сентрал Парк, Бруклинският мост, любимите ми ресторанти. Преследвах ги из парка между съдебните ми изяви, издържайки на изкушението да изкрещя по тях да не я оставят сама близо до улицата, по която минаваха коли. Някак си успях да устоя на желанието да я грабна и да избягаме в друга държава. Вместо това подавах молби за разпореждане след разпореждане, борейки се с няколко случая наведнъж. Търсех за някакъв пропуск в родителските права, като през това време разглеждах документирани случаи за небиологични бащи, получили права над децата си. В крайна сметка истината за схемата на Ава и Кевин започна да изплува на повърхността и в същия ден Ава си призна, че е излъгала за домашното насилие, след признанието изпечелих правата за попечителството на Дема. Оставаха няколко дни до четвъртия рожден ден на Ема, така че поканих няколко от кварталните ни приятели с деца. Темата на партито беше тропическа гора и, разбира се, подаръчетата за партито бяха чадъри и ботуши за дъжд. Кевин, все още глупаво настоявайки за своята невинност по отношение на измамата, се беше привързал към нея. След като ми я върна, ме попита дали може да продължи да я вижда през почивните дни, но дори не си направих труда да отговоря на този въпрос. Беше и се нагледал достатъчно. Застанал пред къщата ни, му се обадих 2 часа преди рождения и ден, за да се уверя, че ще я докара на време. Вместо да говори с мен като възрастен, той караше Ема да му повтаря всичко, което бях казал. «Ще бъдем там съвсем скоро», каза тя, а в нежния и глас се долавяше намек за усмивка. «Може ли да ни оставиш да се насладим на последните си няколко часа заедно? Тя е и моя дъщеря. Ще се видим скоро, Ема». «Довиждане, татко!» Тя затвори, а аз за кой ли път пренаредих украсата за партито, поздравявах подранилите гости и ги насочвах към хола. Измина половин час. Цял час. Два. Обадих се на Кевин, раздразнен, че се държи като кретен, сякаш на мен ми беше лесно да премина през всичко това, но никой не вдигна. Разстроен, набрах полицията и в рамките на няколко минути те се появиха пред вратата ми. «Вие ли сте Лиан Хендерсън?» Попитаха те. Да, аз съм този, който се обади. Извадих съдебната заповед от джоба ми и им обясних какво се беше случило, как Кевин технически беше извършил отвличане, но те ме прекъснаха. Не бяха дошли в къщата ми, за да получат доклад. А да ми предадат един. Докато те спокойно обясняваха какво се е случило, как е била само на една пресечка от мен, когато колата се е блъснала с камион, светът ми спря да се върти. Попитах в коя болница е била транспортирана и по кой маршрут ще стигна най-бързо, но ченгетата просто въздъхнаха и погледнаха покрай мен, като че ли не искаха да ми кажат онова, което имаха да ми казват. Не се и налагаше. Погледите им ми казаха всичко. Звезда, звезда, звезда. Погребението на Ема се състоя в един сив и дъждовен ден, което беше поредният удар в сърцето ми. Изнесох реч пред няколко човека, с които се беше сприятелила, както и пред малките и приятели, които все още не бяха разбрали напълно какво всъщност означаваше смъртта й. Съседското дете, 4-годишно момиче на име Хана, каза: «Надявам се, че ще се върнеш следващата седмица, Ема.
Можеш да дойдеш на партито за рождения ми ден. Вгледах се в мъничкия ковчег, докато го спускаха в земята, и част от мен искаше да скоча заедно с него и да рискувам да бъда погребан жив. Поне тогава нямаше да ми се налага да чувствам каквото и да било. Тълпата започна да се разотива и един по един хората ме потупваха по рамото, казвайки толкова съжалявам за загубата ти, преди да си тръгнат. Забелязах Ава, която вървеше през гробището. Обградена и от двете страни от охрана, тя падна на колене и избухна в сълзи, щом стигна до все още незаровения гроб. Накарахте ме да закъснея за погребението на собственото ми дете, проклетя охраната. Пропуснах го. Как може да сте толкова жестоки? Всички отпуски имат времеви ограничения, госпожо, каза единият от тях категорично. Не можехме да тръгнем по-рано. Тя поклати глава и продължи да плаче, удряйки с ръце по земята. Сякаш имаше нужда да се дистанцира от вината си, тя се изправи и тръгна към подиума, прочитайки вестниците, които бяха оставени там. Отново сестрина и аз се приближих. Лиан? Протегна ръце. Наистина я няма, нали? Да. Отказах да я утеша. И вината за това е твоя, Ава. Шибаната вина е твоя. Да не мислиш, че не знам. Тя подсмръкна. Да не би да мислиш, че не се чувствам виновна. Ти трябваше да си там в земята сега. Трябваше да си ти. Лиан? Не заслужаваше да ми бъде отнета и ти го знаеш. Знам. Аз просто... Се опитваше да докажеш нещо. Просто се опитваше да направиш всичко необходимо, за да ме нараниш, защото отново се прецака и искаше да ме завлечеш със себе си. Можем да се справим с това. Все още можем да намерим начин да възстановим името ти в този град, а ти си най-добрият адвокат, знам го. Знам, че можеш да направиш всичко възможно и да ми помогнеш. Може би дори да ми простиш. Ще направя всичко по силите си, за да се уверя, че ще изгниеш в затвора, както и бордът по помилване никога да не почувства дори грам съчувствие към теб. Не го мислиш наистина, Лиан? Ако някога намеря начин как да ми се размине убийство, ти и Кевин ще сте първите ми жертви. Пазачът, застанал срещу нас, ме погледна. Не се дръж така, Лиан. Скоро името ми няма да бъде вече Лиан. Ще бъде Андрю. Тръгваш ли си? Ще ме изоставиш тук? Ти трябваше да си там в земята сега. Забелязах ръководителя на погребението да подрежа столове, бързайки да ги подготви за следващата церемония, която нямаше да означава нищо за него. Трябваше да си ти. Единият от пазачите се заговори с един човек от персонала, който уреждаше всичко, питайки го дали трябва да напуснат помещенията или не. Забелязвайки, че времето е ограничено, Ава се хвърли върху мен. Лиан? Имам предвид, Андрю. Очевидно все още ме обичаш. Можем да възстановим всичко, което имахме, и да започнем от начало, ти и аз. Можем да го направим, ако ми помогнеш. Сграбчих ръцете и ги махнах от мен, когато единият от охраната пристъпи по-близо. Знаеш, че не съм за затвора, каза тя, плачейки. Ще ме преместят на ново място за постоянно следващата седмица. Спаси ме, Андрю. Спаси ме. Не казах нищо. Ако можех да върна времето назад, кълна се. Кълна се, че бих го направила. Да не би да мислиш, че аз също не я обичах. Обичах, казах. Вече в минало време, нали? Тя въздъхна. Моля те, не ме оставяй. Няма. Отстъпих назад, така че охраната да може да я придружи обратно до микробуса. Ще ти пиша. Наистина ли? Очите й бяха изпълнени с надежда, докато се отдалечаваше. Добре, с нетърпение ще очаквам писмата ти. Ще очаквам с нетърпение да поправим всичко между нас. Дъждът се усили, преминавайки от ситен дъждец в силен порой, но аз останах на мястото си, неспособен да си тръгна от Ема. Препрочетох надписа на мъничкия надгробен камък, разплаквайки се, когато лицето й се появи в ума ми. Ема Роуз Хендерсън, момиченцето на татко завинаги. Отиде си твърде рано, но никога няма да бъде забравена. Взирах се в думите в продължение на часове, оставяйки дъжда да ме измокри до кости. Не си тръгнах, докато човека, който ръководеше погребението, не дойде да ме информира, че гробището затваря. Изгубен и с разбито сърце, прекарах следващите няколко месеца в шеметна мъгла. Въпреки факта,
че Ава беше тази зад решетките, вестниците продължаваха да бълват лъжи и да ме клеветят, а аз дори не си правех труда да ги оспоря. Нямах нужната енергия за това. Представях писмени доказателства чрез адвокатите, които бях наел, знаейки, че в крайна сметка нещата щяха да се подредят. Дори не ми пукаше, че Ава си е наела високо платен екип от адвокати, които не ми позволяваха да получа развод. Вече не давах пукната пара за нищо. Фирмата ми се стрина пред очите ми, всичко до последната акция беше разпродадено на части и падението и стана предупреждение за всички правни общности за това какво се случваше, когато общественото положение и алчността погълнеше някой от нас. Пиех всяка сутрин, оставяйки алкохола да вцепени болката ми. И всеки път, когато се събудех да отида до тоалетна, започвах да пия отново. Едва когато започнах да пия и кафе, можех да функционирам достатъчно добре, за да свърша нещо друго, освен да пия. Посещенията на гробището бяха твърде болезнени, почти толкова болезнени, колкото посещенията ми в стаята на Ема. Ето защо наех няколко души да опаковат всичко в кутии, нареждайки им да оставят само рамките и ха. Можех да понасям само тях, тъй като тя ги беше наредила сама. В продължение на месеци скърбях за живота, който тя никога нямаше да има, опитвайки се да намеря смисъл във всичко това. Дълбоко в себе си знаех, че не мога да остана тук, но и не можех да си тръгна като онзи, когато бях. Знаех, че никога няма да преодолея Ема, но трябваше да намеря начин да се справя. Един от тези начини беше бавно да се завърна в реалния свят. Отбивайки се до будката за вестници, очите ми се спряха на статията за най-нашумелия адвокат в града, Майкъл Уестън. Облечен в един от най-скъпите си костюми, за които някога Кевин говореше с такава ярост, той беше в устата на всички, и от онова, което прочетох, ми стана ясно, че е самонадеян, съвсем малко по-самонадеян, отколкото бях аз напоследък. «О, взели сте последния», каза една жена, докато пристъпваше до мен. «Искате ли го?» «Ами, тя се изчерви. Не точно вестника. Просто искам рекламата на Майкъл Уестън, за да мога да покажа на приятелките си идеала ми за перфектния мъж. Изобщо чела ли сте някои от глупостите, които казва в това интервю?» Повдигнах вежда. «Той е задник. И това го прави още по-привлекателен, не мислите ли?» Попитаха го какво прави, когато не получава добри отзиви. Не можех да повярвам колко шибано наивна беше тази жена. «Искате ли да знаете какво казва?» «Разбира се. Тя кръстоса ръце на гърдите си. Какво прави, когато получи лоши отзиви?» «Поглежда в банковата си сметка», казах аз. И след това твърди, цитирам, «Не си спомням да са ме учили, че някой трябва да бъде харесван, за да бъде успешен». Наистина го беше казал. Тя на практика се разтопи на тротуара. Обзалагам се, че наистина знае как да чука. Подадох и вестника и се отдалечих. Нейното споменаване на секс ми напомни от колко време самият аз не бях правил такъв. И тогава ме осени, секс. Имах нужда от секс. Регистрирах се в един онлайн сайт за запознанства, Datematch, и бавно свалих слоевете на мъжа, когато бях някога. Купих си скъпи костюми, по един за всеки ден от седмицата. Бавно започнах да обуздавам прекомерната ми употреба на алкохол, за да проправя място за нов апетит. И вместо да разруша стените, които бях изградил като защита от стреса, инвестирах в кубинските пори. И все пак, жените, които срещах онлайн, бяха нормални и никоя от тях не изглеждаше да става за секс. Просто искаха да говорим за глупости, винаги оставяйки ме неспокоен и сам в края на нощта, да давя мъката си, принуждавайки ме да се върна в изходна позиция с експеримента си. Подобно на жената, която в момента седеше на ръба на леглото и която просто не млъкваше. Беше с няколко години по възрастна от мен и беше учителка. Говореше за живота си в колежа, за някакво момче на име Били, което някога бе обичала и който никога не отвърнал на чувствата й. Преди да успее да започне да ми разказва за страстната връзка, която се беше появила между двама им, когато се срещнали за пръв път, осъзнах, че повече не мога да понеса да слушам тези глупости. «С Били щяхме да сме перфектната двойка», каза тя. Дори имаше един момент, в който... «Ще се чукаме ли или какво?» Отрязах я. «Какво?» Тя се хвана за гърдите. «Какво каза току-що?» Казах, «Ще се чукаме ли или какво?» Подчертах всяка сричка.
Не резервирах тази хотелска стая, за да седя и да те слушам как дърдориш цяла нощ. Тя остана с отворена уста. Мислех, че... Запъна се тя. Мислех, че ме харесваш. Харесвам те достатъчно, за да те изчукам. Това е всичко. Очите й се разшириха и тя отстъпи назад. През цялото време, докато се срещахме, ти просто си искал да преспиш с мен. Незабавно добавих риторични въпроси към списъка с простоти, с които нямаше да се примирявам повече. Бях останала с впечатлението, че ме изведе на всички тези срещи, защото... Изведох те на всички тези срещи, за да можем да се опознаем. И да се уверя, че не си някоя откачена убийца, както и ти да можеш да се увериш в същото за мен. Намръщих се при мисълта за изгубеното време. Целта беше да ни бъде достатъчно удобно един с друг, за да се изчукаме, а после всеки да поеме по пътя си. Само веднъж ли щяхме да правим секс? Да не би да имаш проблем с слуха. Изглеждаше напълно изгубена, а аз не бях в настроение да й разяснявам как стоят нещата. Преди да успея да кажа каквото и да било, тя ме погледна в очите. Значи, каза, все още шокирана, описанието в профила ти е лъжа. Не. Всичко в профила ми е 100% вярно. Извадих телефона си. Описах защо съм се регистрирал и бях повече от снисходителен през времето, което прекарах с теб. Изглеждаш ми добър човек, но след тази вечер, независимо дали ще се изчукаме или не, няма да ти се обадя никога вече. И така, какво ще бъде? Тя стоеше там с отворена уста, а аз прегледах профила си. Разбира се, когато се бях регистрирал, бях забравил да наглася настройките на подразбиране и полето ми какво търся все още беше пълно с простоти, дълги разговори, човек, с когото мога да създам душевна връзка и откриване на единствената ми истинска любов. Ха! Незабавно изтрих целия текст и погледнах нагоре, забелязвайки, че срещата ми все още беше в стаята. Ако продължиш да стоиш тук, казах, ще реша, че тази вечер искаш да се изчукаме. Ако ли не, вратата е зад теб. Тя изпухтя и затръшна врата след себе си толкова силно, че разтърси огледалото на стената. Невъзмутимо продължих да мисля какво да напиша в полето какво търся. През последните няколко месеца срещах разочарование след разочарование, губейки прекалено много от времето и парите си по жени, които не бяха на същата вълна като мен. И сега всичко добиваше смисъл. Приключвах с всички тези ненужни вечери и късни среднощни разговори. Не исках да се обвързвам, тези дни си бяха отишли завинаги и никога нямаше да прекарам повече от седмица с една и съща жена. Докато слънцето изгряваше през прозореца на хотелската стая, открих перфектния начин, по който да се изразя, и написах «една вечеря», «една нощ», без повторения. После маркирах думите и удебелих шрифта. Взирайки се в написаното, разбрах колко неясно изглеждаше и как всъщност някой можеше да си помисли, че не бях сериозен, затова направих нещата още по-ясни. Случайен секс. Нищо повече. Нищо по-малко. Глава 16. Обри. Одобрение. Да простиш, подкрепиш или да преразгледаш моралните или правни неуспехи на някого, без да протестираш, в случай че подобни нарушения са приемливи. Например, когато работодател преразглежда мотивите на служител, който таксува клиентите по-скъпо, или полицейски служител, който може да затвори очи, когато партньорът му използва насилие, за да разреши даден проблем. Седях в дъното на залата, слушайки как Андрю губи самообладание на скамейката. На два пъти, когато защитата нарочно спомена Ема, той изгуби хладнокръвие. И все пак, когато видях изражението в очите му, докато говореха за нея или случайно споменаваха името й, можех да почувствам болката му. Държах главата си сведена през останалата част от показанията, така че Андрю да не може да ме забележи и да не разбере, че съм тук. Когато съдията отсъди кратка почивка, побързах да напусна съдебната зала. В коридор репортерите мърмореха, надявайки се, че не е прочел някоя тяхна стара статия за него и изведнъж всички започнаха да крещят въпроси. Господин Хендерсън! Господин Хендерсън! Всички го последваха, когато излезе от съдебната зала. Господин Хендерсън! Той спря и ги погледна. Името ми е господин Хамилтън. Как се чувствате относно това, че вероятно ще изпратите бившия си партньор и най-добър приятел в затвора? Той сам се изпраща в затвора, отговори той.
Имате ли някакви намерения да се свързвате с него, докато е зад решетките? Той игнорира въпроса с празен поглед. Името ви беше изчистено още преди години и все пак напуснахте Нью-Йорк, попита някой друг. Сега, след като всичко ще приключи окончателно, има ли шанс да се върнете и отново да отворите фирмата си? Ще прекарам последния си час в този град на път за летището, каза той, слагайки си тъмни очила. Тълпата репортери го последва извън съдебната зала, но той се вмъкна в колата си, без да погледне отново назад. Въздъхнах и извадих телефона си, препрочетох съобщенията, които ми беше изпратил тази сутрин, съжалявайки, че не бях отговорила. Тема, Нью-Йорк, бих искал да те видя за последен път, преди да замина. Мога ли да те заведа на закуска? Андрю, пе, наистина щях да ти разкажа всичко онази нощ. Тема, котенцето ти. Всъщност това съобщение не се отнася за котенцето ти. Въпреки че, след като засегнах тази тема, трябва да кажа, че е номер едно в списъка ми с любими неща. Елай закуси с мен. Аз съм пред вратата ти. Андрю, докато препрочитах това последно съобщение, на екрана ми се появи едно ново. Тема, с Богом, Андрю, знаех, че липсата ми на отговор е незряла, и вината за това, че не се видяхме, преди да замине, беше моя, но имах чувството, че трябваше да положи повече усилия. И все още смятах, че беше сгрешил, като не ми разказа за всичко, когато го бях попитала. Тръгвайки си от съда, се отправих към вкъщи и се замислих за всички полуистини и лъжи, които бяхме изрекли. Ализа. Жена му. Истинското ми име. Неговото истинско име. Всичко, което имахме, беше построено върху лъжи. Оставяйки сълзите ми да потекат, отворих вратата на къщата ми, готова да си взема душ и да си изплача очите, но Андрю стоеше в хола. Здравей, Обри. Той се взря в мен. Нахлуването с злом е престъпление. Кръстосах ръце. Би трябвало да го знаеш. Не каза нищо, просто продължи да се взира в мен, оглеждайки ме отгоре додолу. Не трябва ли да гониш полет? Гласът ми се пречупи. Нали възнамеряваше да прекараш последния си час в Нью-Йорк на път за летището? Осъзнах, че трябва да ти кажа още нещо. Да не би да имаш още едно фалшиво име, за което искаш да ми кажеш? Друга тайна самоличност, която искаш да... Престани. Той започна да пристъпва все по-близо, докато не ме накара да опра гръб в стената, а после ме погледна право в очите. Искам да ме изслушаш, Обри. Просто слушай, мамка му. Опитах се да се отдалеча от него, но той лови ръцете ми и ги прикова над главата ми. А после използва и бедрата си, за да ме задържи неподвижна. През следващите 5 минути ще останеш тук и ще ме изслушаш, независимо дали ти харесва или не, отсече разпалено той. След като изведнъж започна да ти пука за истината, то тогава ще ти кажа шибаната истина. Отворих уста да му отговоря, но той се наведе и захапа устните ми. Силно. Харесвах те, когато беше Ализа, а аз бях Торо, когато прекарвахме нощите, говорейки за абсурдните ти домашни и фирмата ми. Дори и след като те видях на интервюто и разбрах, че си ме излъгала. Харесвах те. Той затегна хватката си около китките ми. И дори, когато знаех, че не трябва да те преследвам и да идвам в апартамента ти през онзи ден, го направих, а после те изчуках. Дори и след това продължих да те харесвам. Сериозно ли говориш? Адски сериозен съм. Той ме погледна и отново захапа устните ми, мълчаливо заповядвайки ми да замълча. Не исках да те харесвам, Обри. Не се предполагаше да го правя, а нямаше и нужда, но ти беше единственото нещо, за което можех да мисля. Ти и тази твоя остроумна уста, както и лъжите ти, които, в края на краищата, може би не бяха толкова лоши. А какво за твоите лъжи? Все още ли мислиш, че си? Просто млъкни. Каза задавено той. Остави ме да довърша. Преглътнах и той се втренчи в мен за няколко секунди, преди да продължи. Да, скрих факта, че съм женен, и въпреки че беше неволно, си остава лъжа. Огромна лъжа. Обри. Той ме стисна по-силно. Не бях мислил за Ава от много дълго време, защото всеки божи ден, откакто ме напусна, мислите ми бяха заети от теб. Не, не трябва. Трябва. Той ме погледна право в очите. Посещавах репетициите ти по балет 2 пъти в седмицата, опитвайки се да те видя, за да поговорим и да ти се извиня. Изпратих ти няколко неща в апартамента ти.
Дори отидох до там два пъти, но това беше преди да разбера, че си се преместила. Казваш всичко това, само за да ме изчукаш. Поклатих глава и се извърнах от него, но той ме принуди да го погледна. Казвам ти всичко това, защото те обичам. Ахнах и в очите ми се образуваха сълзи. Мамка му, Обри, обичам те. Повтори той и избърса сълзите ми. И ще направя всичко, за да ти го докажа. Той плъзна устните си по моите. Обичаш ли ме все още? Не. Нито дори. Устата му се притисна в моята, карайки ме да замълча. Не исках да му отвърна, а да го отблъсна и да му кажа да си тръгне, но той раздели устните ми и плъзна езика си в устата ми. Бавно освободи ръцете ми от хватката си и уви своите около кръста ми, като през цялото време не отлепеше устни от моите. Не ми даде шанс нито да говоря, нито да дишам. Просто продължаваше да ме целува, докато вече не можех да издържа повече. Ако ми кажеш честно, че не ме обичаш, прошепна той и бавно се отдръпна от мен, то тогава ще те оставя на мира. А ако не мога? Попитах, останала без дъх. Ако не можеш, тогава ще трябва да ми покажеш стаята си, така че да можем се припомним един друг отново. Припомним. Простенах, когато стисна дупето ми. Това някакъв код за разговор ли е? Код за секс. Ще те убие ли, ако само още веднъж ми кажеш, че ме обичаш? Зависи от това дали наистина ме обичаш или не. Мълчание. Сега пръстите му разкопчаваха ципа на полата ми, бавно сваляйки я от мен, докато го гледах в очите. Мразя те, казах, карайки го да повдигне вежда. Ако си ми казал всички тези неща, само за да се вмъкнеш в гащичките ми, никога няма да ти простя. Ти така или иначе все още не си ми простила. Той ме целуна нежно. Мислех всичко, което ти казах. А сега искам да знам дали все още ме обичаш, или не, защото... Той замълча. Полата ми падна на пода в краката ми и той задърпа жартиерите ми, докато не ги скъса. Обри, кажи ми. Кажи ми веднага. Изохках, когато плъзна един пръст в мен, а самият той простена, щом разбра колко бях мокра. Да. Да. Той започна да движи пръста си. Да, какво? Да, аз. Замълчах и той ме целуна. Да, все още те обичам. Къде е спалнята ти? Погледнах наляво и той веднага ме понесе по коридора, затръшвайки вратата след нас. Изобщо не ми даде шанс да съблека останалите си дрехи. Ръцете му зашариха по тялото ми и разкопчаха ризата ми, разкъсаха сутиена ми и погалиха гърдите ми. Протегнах ръце и разкопчах панталоните му, избутвайки ги надолу. Тогава той ме хвърли на леглото и се покатери върху мен. Разделих краката си, повдигайки бедра и подканяйки го да ме изчука, но той не го направи. Вместо това целуна врата ми, шепнейки колко много съм му липсвала и колко много се нуждаел от мен. Андрю. Усетих пениса му да се допира до бедрото ми. Бавно премести устата си на гърдите ми, завъртайки език около зърната. Целувките му се спускаха надолу и все по-надолу, чак до бедрата ми. Затворих очи, когато той притисна езика си срещу клитора ми, започна бавно да го облизва и да прави чувствени кръгове около него. Ах! Опитах се да затворя крака, но той ги прикова към матрака и ме погледна. Обри! Каза той дрезгаво. Да! Притисна палеца си към клитора ми, карайки ме да се загърча от удоволствие. Кажи ми, че притежавам това. Затворих очи, когато започна да притиска и плъзга палеца си все по-бързо. Кажи ми, че притежавам котенцето ти, Обри. Да. Проплаках. Да. Кажи го. Той отдръпна пръста си. Имам нужда да го кажеш. По гръбнака ми започнаха да се спускат тръпки и аз най-накрая отворих очи и го погледнах. Да. Ти я притежаваш. Той се усмихна и наведе глава между бедрата ми отново, поглъщайки ме и карайки ме да закрещя, но не ми позволи да свърша. Вместо това ме обърна по лице върху леглото. Застани на ръце и колене. Дъхът ми спря и следващото нещо, което почувствах, беше ръката му, която се стовари върху дупето ми. Все още не съм маркирал всеки сантиметър от теб, каза той и ме стисна силно. Но ще запазя това за тогава, когато реша, че си готова. Промърморих, а той започна да се плъзга в мен сантиметър по сантиметър, карайки ме да се наклоня напред. Свали ластика от косата ми и ме дръпна назад, прошепвайки. Ще ме почувстваш там точно по този начин. Може би дори по-добре. Ах! И когато се случи, ще ми позволиш да свърша в теб.
Другата му ръка се спусна по стомаха ми и стисна гърдите ми. И ще поемеш всичко до последната шиба на капка. Андрю, стиснах чершафите. Да. Не отговорих. Не можех да го направя. Той шляпваше задника ми всеки път, когато се забиеше в мен, чукайки ме грубо и шепнейки името ми. Притисках тялото си срещу неговото, неспособна да пусна чершафите, и когато най-накрая почувствах приближаващия оргазъм, се притиснах още по-силно към него, докато той измъчваше клитора ми с пръстите си, отново отказвайки ми. Излезе от мен, което ме накара да изхленча, а след това отново ме обърна с лице към себе си. Незабавно се зарови в мен и се вгледа в очите ми, бавно плъзгайки пениса си напред и назад, заглушавайки виковете ми с устата си. Чувствах пениса му да пулсира вътре в мен, а мускулите ми го стискаха, докато той проклинаше срещу устните ми, а когато погледите ни се срещнаха отново, и двамата свършихме едновременно. Паднах задъхана на гърдите му. Андрю, аз. Той ме прекъсна с целувка. И аз те обичам. Останахме преплетени сякаш завинаги, като Андрю не спираше да прокарва пръсти през косата ми, а аз да плъзгам ръце по гърдите му. Добре ли си? Попита той. Да. Той се изтърколи от леглото и се изправи, след което изхвърли презерватива. Ела тук. Не помръднах. Все още се чувствах слаба от последния си оргазъм. Той поклати глава и плъзна ръце под бедрата ми, вдигна ме и ме изнесе от стаята, проверявайки всяка врата, през която преминавахме. Когато стигнахме банята, той ме пусна да стъпя на земята. Не мисля, че мога да остана изправена достатъчно дълго, за да си взема душ. Прошепнах. Андрю не ми обърна внимание и пусна водата. Няма да си вземаме душ. Отново ме вдигна и ме постави нежно във ваната. Настанявайки се зад мен, грабна една празна бутилка и я напълни с топла вода. После внимателно я изля върху главата ми. Взе някакъв шампуан от етажерката и стиска малко в косата ми, превръщайки го в пяна с ръцете си. Чувах го да ми задава въпроси, нещо за това как се чувствам или, ако просто искам, да поговоря с него за онова, което ми се върти в ума, но пръстите му продължаваха да масажират скалпа ми и изведнъж всичко притъмня. Звезда, звезда, звезда. Когато се събудих, бях сама в леглото. Нямаше и следа от Андрю, дрехите му също липсваха. Започнах да мисля, че миналата нощ е била просто сън, но тогава забелязах портфейла му на нощното ми шкафче. Изритах завивките и се усмихнах, когато видях, че ми беше облякал копринени гащички. Излязох от стаята и тръгнах по коридора, докато не стигнах до балкона, където стоеше той и пушеше цигара. От кога пушиш? Пристъпих зад него. Не го правя често, отвърна ми. Само когато трябва да помисля. Кимнах и се загледах в нощното небе, но той изведнъж ме придърпа срещу себе си. Няма ли да попиташ за какво мисля? Подсмихна се. Сигурен съм, че имаш въпроси. Определено имам, Лиан. Можем да говорим за това. Сега. Ако искаш. Той изгаси цигарата си и ме поведе към един от столовете, настанявайки ме в скута си. От кога знаеш? От няколко седмици. Хе-ме-ме-ме. Поклатих глава. Бах и Гринвуд знаят ли кой си в действителност? Да. Тогава защо си го крил от всички останали? Уважаван адвокат или не, никой не иска да приеме някой, чиято история се е появила във вестниците. Това би зле поставило фирмата. Той ме целуна по рамото. Каква беше Ема? Въздъхна, поглеждайки ме. Беше перфектна. Мислех, че ще смени темата, но той продължи да говори. Мразеше, когато тръгвах за работа, и понякога ме молеше да я взема с мен, така че я вземах. Гласът му беше тих. А после изобщо не можех да свърша каквото и да било, защото точно от другата страна на улицата имаше парк и тя винаги искаше да отиде и да играе. Винаги. Следваше ли те из вкъщи? Попитах. Беше като моя сянка. Ако имах работа, тя идваше и заспиваше на дивана. Когато излезех от стаята, за да приема нечия обаждане, тя кръстосваше ръце и се цупеше, ако не я поканех да слуша. Той се засмя задавено, но не каза нищо повече. Мога ли да те попитам нещо? Облегнах се на гърдите му. Не мисля, че отказът ми би те спрял. На къде ще поемем сега? Какво имаш предвид? Имам предвид. Какво ще се случи с нас? Той ме погледна объркан. Нас? Имаме ли връзка?
Ще останеш ли с мен, или ще се върнеш обратно към Дате Матц? За дълго време той просто се взираше в мен. Не мога да остана в Ню Йорк, Обри. Мисля, че можеш да разбереш защо. Изобщо не си имал намерение да останеш след тази нощ, нали? Не. И си тръгваш на сутринта. Да. Той се опита да ме целуне по главата, но аз се отдръпнах. Значи просто си искал да ме изчукаш, преди да си тръгнеш? И ми каза всички онези неща, само за да можеш да се почувстваш по-добре, когато си тръгнеш? Исках да разбереш, че те обичам, преди да си тръгна. И междувременно да се вмъкнеш в гащичките ми, разбира се. Разбира се. Той се подсмихна, но не отвърнах на усмивката му. Казах ти да не ми даваш на празни надежди, Андрю. Отстъпих назад. И ти въпреки всичко го направи. Какво искаш да направя, Обри? Да се преместя при теб? Да ти предложа брак? Искам да останеш. Ако не можеш, то тогава ще те помоля да си тръгнеш. Веднага. Обри. Веднага. Казах. Можем да бъдем приятели, но не искам да. Престани. Той ме придърпа към себе си и ме целуна. Ние сме повече от приятели. Винаги сме били. Просто точно сега не мога да бъда с теб. Отворих уста да възразя, но той ме целуна отново и отново, прошепвайки. Наистина бих предпочел да прекараме останалата част от вечерта в леглото, без да спорим. Глава 17. Обри. Отлагане юрид. Прекратяване на дейността на съда, законодателен орган или комитет за неопределено време. Седмици по-късно. Стоях на пръсти зад кулисите, накланяйки глава към тавана и репетирайки финалната сцена от продукцията за последен път. Трябваше да бъда щастлива и усмихната, извън себе си от радост от факта, че бях на път да дебютирам с главна роля в продукция на Нью Йорк Балет Къмпани, но не бях. Бях далеч от щастлива. Чувствах се самотна и знаех, че дори аплодисментите или похвалите не биха могли да прогонят това чувство. Постоянно се връщах към последните ми моменти с Андрю. Сексът под душа рано сутринта, сексът срещу входната ми врата, сексът в колата му на път за летището. Да не забравяме и последното ни лудуване в туалетните на летището. Всеки път ми казваше, че ме обича и че не иска да ме изоставя, но въпреки това си тръгна. Връзката ни сега се свеждаше до телефонни разговори всяка вечер, припомняхме си от миналите дни, разказвахме си фантазиите, които имахме, но не беше достатъчно. И знаех, че никога няма да бъде. Имах нужда от него тук. 5 минути. Покрай мен настана суматоха. Всички да заемат местата си. Поех си дълбоко дъх и се приближих до огледалото, което висеше близо до крилата. Взирайки се в себе си, огледах таз вечерния си костюм, блестящо бяло видение, което изглеждаше така, сякаш беше извадено от някой сън. По всеки сантиметър от трикото ми проблясваха кристали, а наскоро на туто поличката ми бе придаден пухкав вид и бе напръскана с блясък, а от лентата ми за глава стърчаха бели пера, които бяха много повече от тези на лентата, която бях носила в дъра. Обри. Каза познат глас зад гърба ми. Мамо. Завъртях се. Какво правиш зад кулисите? Искахме лично да дойдем и да ти пожелаем късмет. Тя кимна към баща ми. Благодаря ви. Също така искаме да знаеш, че независимо от факта, че все още искаме да учиш право, сме много горди с теб, че постигна мечтите си. Усмихнах се. Отново, благодаря ви. И също така сме много, много горди, че си наша дъщеря, защото ти стана вдъхновение за всички колежани, които ще участват в таз годишните избори, студенти, които имат подобни на твоите мечи и амбиции по отношение на това да изградят кариера в областта на изкуството. Какво? Записали всичко? Тя се обърна към репортера зад нас, който изключи устройството си. Увери се, че ще използваш последната част като фонов звук в следващата реклама. Сериозно? Какво? Тя свира мене. Мислех всяка една дума, която казах, но не трябваше да изпускам шанса си и да го запиша, не мислиш ли? Не си направих труда да я опровергая. Баща ми се приближи и ме прегърна, позирайки за официалната снимка, но когато фотографът се отдалечи, той се усмихна. Радвам се за теб, Обри, каза той. Мисля, че най-накрая си там, където трябва да бъдеш. Казваш го само, защото мислиш, че след като съм тук, означава, че няма как да прецакам кампанията ти вкъщи. Не мисля. Знам, че е така.
Той се засмя. Но все пак се радвам за теб. Колко успокояващо. Вярно е, потвърди майка ми. Вълнуваме се за теб. Дами и господа, шоуто започва точно след час. Изрева господин Ашкрофт. Ако не сте балерина, балетист или сценичен работник, то тогава ще се наложи да ви помоля да се разкарате от сцената ми. Веднага. Преди да си тръгнат, родителите ми ме прегърнаха, задържайки ме в ръцете си за дълго време. Когато се отдръпнаха, започнаха да се редуват да ме целуват по бузите. Оправих лентата ми за глава за последен път и проверих телефона си. Разбира се, имах имейл от Андрю. Тема, късмет, съжалявам, че не успях да дойда, но с нетърпение очаквам да ми разкажеш всичко, когато се чуем по-късно. Сигурен съм, че ще бъдеш запомняща се за всички в публиката. Андрю, пе, липсваш ми. Тема, отговор, късмет, няма да ти се обадя тази вечер. Трябваше да бъдеш тук. Ще си помисля дали ще преговаряме следващата седмица. Обри, пе, щях да ти повярвам, че ти липсвам, ако заглавието на имейла, който ми прати преди 2 часа, не беше котенцето ти ми липсва. Тема, отговор, късмет, знам, че трябваше да съм там. Отново, съжалявам. И ще ми се обадиш. Андрю, пе, и двете ми липсвате. Тема, отговор, късмет, наистина ми се искаше да беше тук. Обри, изключих си телефона, така че да не мога да продължа да му пиша. Трябваше да се съсредоточа. Всички уроци и репетиции през последните 22 години ме бяха довели до този момент. В продължение на 2 часа всяко едно мое движение щеше да бъде показано пред една от най-големите публики в света на танците. Щеше да предизвика коментари от най-преданите критици и почитатели на балета, а вестниците щяха да отразят ранните отзиви, които можеха да подпомогнат или да разрушат серията от представления. Но точно сега, в този момент, нищо от това нямаше значение. Това беше мечтата ми и най-накрая щях да я изживея, и единственото, което можех да направя, бе да се уверя, че ще дам най-доброто от себе си. Готова ли сте, госпожице Евърхард? Господин Ашкрофт постави ръце на раменете ми. Готова ли сте да покажете на този град, че принадлежите тук? Кимнах. Повече от готова, сър. Добре, защото и аз съм готов да го видя. Той плесна с ръце над главата си като сигнал за останалата част от танцорите да се наредят около нас в кръг. Дами и господа, официално започва откриването, каза той. Работихте здраво в продължение на месеци и вярвам, че тази вечерното изпълнение на Лебедово езеро ще бъде най-доброто, което тази публика някога ще види. Той направи пауза. А ако не е, ще се уверя, че ще си платите на репетицията утре сутрин. Последваха стенания. Знаехме, че изобщо не се шегува. Ще съм на балкона в центъра на сцената и няма да чуете и дори един аплодисмент от мен, ако шоуто не бъде перфектно. Разбрахме ли се? Да, сър, промърморихме колективно, все още уплашени от силата му. Добре, сега заемете места. Той започна да се отдалечава и щракна с пръсти. Накарайте ме да се гордея. Заех мястото си в центъра на сцената и обърнах гръб към завесата, протягайки ръце над главата ми. Чух оркестъра да настройва инструментите си, а пианистът повтори рефрена, който беше пропуснал да изсвири на репетицията тази сутрин, след което последва тишина. Оглушителна тишина. Светлините в галерията проблеснаха, отначало бавно, след това по-бързо и всичко потъна в мрак. 5. 4. 3. 2. Пианистът изсвири първата строфа и завесите се повдигнаха, позволявайки на светлините на прожекторите да се отразят в кристалите по трикото ми. Тялото на Лебеда, 20 балерини, облечени в бели тополички, образуваха кръг около мен, и когато се изправиха на пръсти и наклониха главите си назад, аз се обърнах бавно с лице към публиката, спирайки, за да огледам всички безимени лица, а после се потопих в моя собствен свят. Аз бях Одет, Лебедовата кралица, и се влюбвах в принца от пръв поглед, танцувайки с него под блестящо кълбо от светлини, казвайки му, че трябва да докаже любовта си към мен, ако иска да разруши проклятието, надвиснало над езерото ми. Над музиката се дочуха възклицания от публиката, но аз останах съсредоточена. Безпроблемно се преобразих от белия сладък лебед, който не искаше нищо повече от това да се влюби, в черния за лебед, Одил, която искаше да попречи на това да се случи.
В продължение на 2 часа изобразявах любов, разбито сърце и опустошение без дори да спра, за да си поема въздух. В последна сцена, където любовта на живота ми ми обеща да умре с мен, вместо да почете грешното си обещание към черния лебед, не успях да се спра и се отклоних от хореографията. Вместо да хвана ръката му и да го оставя да ме поведе към водата, аз скочих в ръцете му, оставяйки го да ме задържи здраво, за да могат да видят всички останали лебеди. След това и двамата полетяхме към забвението, умирайки заедно. Музикантите засвириха своето почти злокобно декрешендо, след което светлините изгаснаха, потапяйки всичко в мрак. И тишина. Изведнъж в залата избухнаха бурни аплодисменти и всички станаха на крака, крещейки браво и брависимо, които отекнаха в стените. Светлините на сцената се включиха и аз се поклоних, загледана в морето от удовлетворени лица. Господин Петров стоеше отпред в центъра, ръкопляскаше, кимаше и повтаряше: «Добра работа, добра работа!» Майка ми изтри една сълза от очите си, погледна към баща ми и каза: «Това е нашата дъщеря!» Дори и господин Ашкрофт с безизразното си лице се беше изправил и ръкопляскаше, спирайки веднъж, щом очите му срещнаха моите. «Браво!» изрече, преди да се отдалечи. Запазих усмивката на лицето си, докато се оглеждах из залата, търсейки единственият човек, когото исках, единственият човек, когото имах нужда да видя, но той не беше тук. «Благодаря ви, дами и господа, за това, че ни удостоихте с присъствието си тази вечер», каза един от директорите, когато се качи на сцената. «По традиция сега ще ви представим членовете на тялото ни». Опитах се да се съсредоточа върху представенията или върху някой друг, освен Андрю, но когато вдигнах глава от поредния поклон, го видях. Стоеше на първия ред на последната седалка отляво. Гледаше ме и се усмихваше, произнасяйки с устни поздравления. И накрая, но не на последно място, нашата водеща дама за нощта и нова танцорка в Нью Йорк Балет Къмпани, Обри Евърхард. Каза директорката в микрофона, а публиката отново избухна в аплодисменти. «Госпожице Евърхард!» Тя ме побутна, прошепвайки: «Госпожице Евърхард, трябва да се поклоните за последно и да напуснете сцената!» Не помръднах. Просто продължих да се взирам в Андрю. «Госпожице Евърхард!» Прошепна остро тя. «Поклонете се и се върнете зад кулисите!» «Веднага!» Отдалечих се от нея и се насочих право към Андрю, слизайки бавно по страничните стълби на сцената. Застанах пред него и го погледнах право в очите, игнорирайки мърморенето на обърканата публика. Директорката каза още няколко думи, господин Ашкрофт изрази почитанията си и завесите се затвориха без мен. Когато публиката изръкопляска за последно и всички започнаха да се измъкват от залата, най-накрая успях да намеря гласа си. Мислех, че каза, че няма да идваш. Прошепнах. Само за шоуто ли си дошъл, или ще останеш за малко по-дълго? Ще остана за по-дълго. Това завинаги ли означава? Не. Той изтри сълзите ми. Означава, че ще остана, докато осъзнаеш колко е ужасен този град, и докато не бъдеш готова да го напуснеш. Подписах договор за 3 години. За всеки договор може да се преговаря. Той се усмихна и ме придърпа в прегръдките си. И ако не им се извиниш за това, което направи, може и да рискуват да го нарушат и да те уволнят. «Къде ще работиш?» Попитах. «Справо ли ще се занимаваш? Можеш ли да го практикуваш?» Той ме целуна. «Ще преподавам в Нью-Йоркския университет». «Какво?» Сърцето ми се сви при мисълта за бъдещите му студенти. «Защо?» «Какво имаш предвид с това защо?» «Ти си ужасен преподавател, Андрю. Всички стажанти в Гринвуд, Бах и Хамилтън те мразят. 5 пари не давам. Сериозна съм. Наистина бях разтревожена. Мисля, че трябва да размислиш. Преподаването не е за всеки, така че...» «Първо», каза той, като ме прекъсна и затегна хватката си около мен, «аз съм шибано добър учител. Просто зависи от предмета». Той погали устните ми. «Спомням си, че те научих да правиш едно определено нещо, и то много добре». Изчервих се. Второ, последният път, когато проверих, всички стажанти в Гринвуд, Бах и Хамилтън не се подаваха на обучение и бяха тъпи като камъни, с изключение на един от тях. Шибаната лъжкиня. Да, каза той. Точно тази. Чух, че е разбила на пух и прах всичките ти правила. Протегнах ръка към лицето му.
както и че е сложила край на изискването ти за една вечеря, една нощ, без повторения. Повече от сигурен съм, че не е. Така ли било? Присвих очи към него. Все още ли го правиш? Продължава ли да бъде това личното ти мото? До известна степен, каза той, притискайки устни към моите. Тъй като все още ми харесва да го чувам, а от сега нататък ще се срещам само с нея, просто ще заменя думата една с много. Епилог. Андрю. 6 години по-късно. Ню Йорк. Стоях в класната стая в университета и броях секундите, питайки се защо изобщо се бях съгласил на това. Въпроси. Погледнах към часовника ми. Във въздуха се вдигнаха няколко ръце. Ще отговоря само на 3. Посочих към млада жена от първия ред. Да, ти. Какъв е въпросът ти? Тя се изчерви. Добро утро, професор Хамилтън. Казвам се. Не ми пука как се казваш. Какъв е въпросът ти? Изминаха 2 седмици, откакто започна семестъра, а вие все още не сте ни дали учебна програма. Игнорирах я и посочих към един клоун на задния ред. Да. Също така не сте ни казали какви учебници трябва да си купим. Има ли изобщо някой в тази класна стая, който да знае определението на думата въпрос? Избрах последния студент, една червена коска, която седеше до прозореца. Да. Вярно ли е, че е задължително всяка сутрин да се редуваме и да ви носим кафето? Погледнах към чашата с кафе на бюрото ми, а после и към списъка, в който бяха вписани имената на студентите ми и кой ми беше донесъл кафето днес. Не е задължително, казах, вдигайки чашата. Но ако пропуснете дори само един ден да ми донесете кафето, ще се уверя, че всички от този клас ще съжаляват. Те простенаха колективно и поклатиха глави. Някои от тях все още държаха ръцете си вдигнати, но днес официално бях приключил за деня. Прочетете разпечатките от 153 до 260 страница за следващия път. Очаквам да се запознаете с тънкостите на всеки отделен случай. Класът се разпуска. Излязох, без да кажа нищо повече. Сядайки в колата ми, забелязах новият имейл на телефона ми. Тема, баня, благодаря ти за неподходящата бележка, която ми изпрати днес с цветята. Сега всеки от групата ми вече знае, че ни предстои да се изчукаме в чисто новата ни баня. Защо си толкова откачен? Обри, тема, отговор, баня, радвам се, че цветята са ти харесали. И това, което ти изпратих, не беше бележка, а заповед, която ще бъде изпълнена в рамките на следващите няколко часа. И двамата знаем, че ти хареса. Защо продължаваш да го отричаш? Андрю, можех да си я представя как извърта очи на последното ми съобщение, така че форсирах колата и потеглих обратно към дома ни. Въпреки че прекарах последните 6 години тук, все още изграждах толерантност към нещата, които някога мразех, нещата, които сега ме притесняваха все по-малко и по-малко, но все още имах да извървя дълъг път. Някои спомени не можеха да бъдат заменени. Обри беше напълно пленена и очарована от този град. Всеки път, когато не беше на турне с балетната си група, настояваше да отидем във всеки възможен ресторант, театър и туристическа атракция, опитвайки се да ме накара отново да се влюбя във всичко. Паркирах пред къщата ни, нова тухлена сграда в Бруклин, и тръгнах нагоре по стълбите. Обри. Казах, когато отворих вратата. Тук ли си? Да, извика тя от разстояние. И не съм в банята. Скоро ще бъдеш. Тръгнах надолу по коридора и спрях, когато я видях да окача още една рамка в офиса ми. Стените бяха покрити с снимки от различни откривания, на които тя стоеше в центъра на сцената. Трябва ли да освободим още една стая за снимките ти? Попитах. Тук вече почти няма място. Не, мисля, че тази е последната. Все още ли си решена да се оттеглиш в края на месеца? Пристъпих зад нея и целунах шията й. Или вече си променила решението си? Не. Тя се обърна с лице към мен. Мисля, че е време да се съсредоточа върху нещо ново. Като например, да се превърнеш в женската версия на господин Ашкрофт, когато преподаваш. Няма да бъда толкова лоша, каза тя. Но, както каза ти, наистина се нуждая от почивка и мисля. Кимнах.
Подкрепях я през целия път на професионалната й кариера, пътувах извън страната, за да гледам някой от шоутата, наемах личен масажист на повикване и събирах всички статии от вестниците, които описваха постиженията й. Но напоследък се беше променила. Въпреки че беше щастлива, когато отидеше на репетиции, и още по-щастлива, когато ми разказваше за новите неща, които компанията опитваше, тя изглеждаше много по-заинтересована от живота извън нея, така че й предложих да си вземе кратка почивка. Все още се опитвах да разбера как беше изтълкувала предложената от мен почивка като оттегляне. Обичах да танцувам в Русия. Тя се усмихна и посочи една от снимките. Спомняш ли си? Да. Казах и продължих нападението си над врата й, плъзвайки ръка под роклята й. Тя промърмори, когато потърках зърното и захапах нежната кожа на врата й. Но след това се отдръпна. Всъщност искам от теб да изпратиш договора ми до компанията по факса. Трябва да ги уведомя официално до 5 часа. След банята. Стиснах ръката й. Имаме 4 часа. Тя извъртя очи, но се предаде, оставяйки ме да я заведа в банята. Пуснах водата и свалих роклята през главата й. Не е нужно да се отказваш. Можеш да преподаваш и тогава ще можем да прекарваме повече време заедно. Повече време, за да ме убедиш да напуснем Ню Йорк. Наистина нямаме причина да оставаме, казах аз и прокарах пръсти през косата й. Можеш да пътуваш, ако започнеш да преподаваш. А ако не преподавам? Ако вместо това реша да продължа да танцувам? Тогава ще си купя сезонни билети. Обхванах лицето и в ръцете си, повдигайки вежда. Никога не съм те молил да се оттеглиш, Обри. Просто мисля, че се нуждаеш от почивка. За 6 години не си си вземала повече от седмица. Ще си взема почивка. Която ще трае повече от 2 дена. Много по-дълго. 2 седмици. Най-малко 9 месеца. Какво? Облегнах се назад шокиран. Веднага след като заживяхме заедно бяхме спрели да използваме презервативи, но тя беше продължила да пие противозачатъчни. Какво искаш да кажеш, Обри? Казвам, че ще ставаш баща, каза тя, почти шепнейки. И мисля, че това е достатъчно добра причина да останем. Останах безмълвен за няколко секунди, притискайки длан към плоския и корем. Добре ли си? Попита тя. Не го ли искаш? Исках да ти кажа тази сутрин, но ти бързаше, така че... Прекъснах я с дълбока целувка и я придърпах по-близо, галейки голия и гръб. Повече от добре. Погледнах я в очите. Това е нещо, което исках. Тя промърмори обичам те срещу устните ми и аз си отвърнах със същото. Останала без дъх, тя се облегна на вратата на душ кабината. Сега ще изпратиш ли писмото ми по факса? Наистина би било хубаво, ако поне веднъж не закъснея да свърша нещо, само защото ти нямаш никакъв самоконтрол и си прекалено зает да ме чукаш. Определено ще изпратя писмото ти. Засмуках устната и в устата си и стиснах дупето й. След банята.